Така, само да покажа, че след кабелите и компютрите, второто най-харесвано нещо от Теди са моите дискове. И най-вече нещата на Майкъл, който въпреки, че съм му го пуснала да го гледа, ровичка и търси да види какво още скрито има. Маменце, така ли е, пиле? Кажи, душите. Харесва ли ти, маменце? Сега почна и да го замеря. Добре, маме, ти си, че ти пусна след малко. Няма проблем. Теди! Теди! Теодорчо! Теодорчо! Какво, маме? Харесва ли ти Майкъл, маменце? Харесва ли ти, маменце, Майкъл? Да? Да, усмивки. Да? Браво на моето дете.